Здравейте, приятели! Ето, че дойде момента отново да обявя кога ще започне втората работилничка. За тези, които много добре знаят какво означава работилничка, сигурно разбират за какво става въпрос, но нека малко да поясня за тези, които за пръв път ще видят подобно видео и за пръв път ще чуят такова обявяване на някаква работилничка. В един Instagram профил, вторият ми Instagram профил, провеждам нещо като съвместна работа, workshop, но реших да го нарека с българския вариант на думата workshop, работилничка, в която всички заедно, приятели, група, събрани, ние работиме за нещо, което би помогнало за израстване в нашето духовно развитие, в нашето личностно израстване. Вече имаше една работилничка, в която ние се учихме на благодарност. Тя беше работилничка за благодарност. Все още там се намират в този мой Instagram профил видеята, 14-те видеа, които в 14 стъпки, 14 дена, ние се учихме да благодариме за различни неща в нашия живот. Мина доста време, откакто приключи тази първа работилничка и сега втората ще бъде... Мисля, че малко повече навлизане навътре в нещата. Решила съм да я посветя на работа върху словото ни. Само, че за словото вземам едно по-обширно понятие, нещо от рода, както е вложен смисъла и в самата света книга Библия, където се казва в началото без словото, нищо без него не стана. Така че словото го подразбирам като всесилната енергия създала всичко на този свят. Това е една информационна среда, вибрационна информационна среда, казвам с един по-съвременно научен език, така да го наречем. Тази информация навлиза в нас и излиза от нас по различни начини и по различни канали. В рамките на 14 дена ние ще работиме върху това какво като информация влиза в нас, като също информационни същности, каквито сме ние. Това, че се намираме в човешко материално тяло, това е само видимата страна на това, което сме и не най-съществената, а най-съществената е скрита вътре в нас или може би ние точно даже да се каже вътре, кое е вън, това са пак абстрактни понятия. Но нашата духовна същност, ние също сме духовни същества, които имат тела, а не тела, които евентуално имат и някаква духовна същност. Та, ние ще работим точно върху тази информация, която влиза в нашето тяло, влиза в нашето вибрационно поле и това, което излиза от нас към света. Смятам, че ще бъде една много забавна съвместна работа, много полезна, която би ни помогнала за много неща. За здраве, за успех в живота и за много-много други, но най-важното според мен е, че би ни помогнало ние да станем едни по-високо вибриращи същности, защото колкото повече се задържаме на ниските вибрации, на по-лоши мисли, по-лоши чувства, неща, които като информация ние ще получаваме и отдаваме на по-ниски вибрационни нива, такива ще сме и ние самите. Та нека ние да поработим върху себе си, да станем един добър вариант на самите себе си, а като сме една маничка частичка от големия пъзел в целия този свят, където всеки е част от нещо и всички сме едно, по този начин ние ще допренесем и за цялото, работейки върху себе си. И сега малко по-конкретно, на 24 април, което е понеделник, започва първия ден от нашата работилничка върху словото с голямо С и с големи букви изписано слово. Разбира се, в това слово ще влезе и речта като елемент, но освен това има много други неща, които ще контролираме и ще анализираме, ще се гмурнем в нашето подсъзнание, ще ровичкаме и търсим и прочистваме много неща, очаква ни много сериозна работа. Разбира се, тези, които не знаят къде се е провеждало това до сега, аз ще оставя линк, ще го изпиша на екрана тук на видеото, а и под самото видео, което ще може
както всеки от вас, който ще го срещне, ще е разбрал, ще го види и в единия, и в другия ми Instagram профил на стори. Също ще го сложа и в YouTube за нашите абонати и всеки, който би пожелал, разбира се, да се включи в тази инициатива. И малко ни дели от началото метода, по който работихме, че всеки предидущ ден аз качвах кратичко видео, в което обяснявах какво ние ще правиме заедно следващия ден. Като не трябва да ви смущава това, че трябва да се координираме и да работиме онлайн, няма да е така. Всеки ще работи индивидуално, но ще бъдем свързани с това, че ние цял ден ще бъдем ангажирани с една и съща, но може да се нарече мисловно духовна дейност, която ще извършваме. Няма повече да издавам от това какво смятаме да правим заедно, но всеки ще се работи сам, а заедно ще бъдем всъщност само в ментала, в менталното поле, където ще се срещаме там и разбира се в коментарите под видеята, които аз ще качвам с задача за деня. Много ще ви моля да коментирате и да общувате отдолу помежду си, защото това е толкова важно, колкото и самата задача. Да си споделяте свои опитности, да си споделяте това, което вие чувствате, мислите за тая задача, как тя протича при вас. Неща, които смятате, че можете да споделите, разбира се, защото сигурно ще има такива, които няма да желаете да споделите с всички и то е естествено и трябва да бъде така и ще останат само интимно за вас. Освен това, искам да ви помоля, аз ще го повторя това многократно и в... Чува се малката Лия, който е запознат с нашето семейство, знае кой е той член от нашето семейство. Така че това гласче да не ви смущава. Тя е на фона. Ще ми се иска, в особено първия ден, когато кача видеото под него, да се отбележат по някакъв по-специален начин тези, които ще участват активно. Защото зная, че има много, които са се записали в Instagram профила ми новия, но че не всичките участват активно в задачите, които давам там за всеки ден. Много от хората са просто зрители, може би едни от любопитство, други просто искат дистанционно да гледат работата, но нямат време, нямат желание достатъчно, нямат воля достатъчно да се включат в това, което правим. Искаме се да разбера колко хора наистина го правят. Такава една статистика за мен е нужна в този случай при втората работилничка, която я правя специално, за да мога да осмисля моята работа за напред. Каква да бъде, как да я правя, какви точно теми трябва да работя с вас, има ли смисъл дори да се правят такива работилнички. Така че едно така набързо оформяне и кратичко споделяне с това, което казах до тук, защото малко се разводниха нещата. На 24 април в понеделник ние започваме. Очаквайте на 23 април да получите информация какво трябва да правите на 24 април. В зависимост от това кой къде се намира по земното кълбо. Може би някой ще види видеото рано сутринта на 24-ти, друг може би ще го види вечерта на 23-ти. Но така или иначе, преди започването на понеделника, вие ще знаете какво ни очаква като обща работа. Тогава ще разберете какво ще бъде работата ни за първия ден, а аз ще изпиша тук на екрана, отново повтарям и отдолу под видеото, местото, където ние ще се срещнем в моя Instagram профил. Така че, приятели, доскоро. Очаквам и нови приятели да се включат в това начинание, освен тези, които вече са в този Instagram профил и вярвам, че ще ни бъде много забавно и полезно заедно. Доскоро, до нова среща, която ще бъде вече в работилничката и да работиме заедно. За доброто! Доскоро!